Интересно е това, което наблюдавам, когато провеждам йога събитие, лагер, така наречения ретрит, и групата, която се записва от хората, които присъстват. Какви личности, които имат общи качества, общи черти, общи проблеми и общи нишки на живота. Такъв един човек, вижте го какво казва, интелигентен, фин мъж, който не пропуска ретрит. Валери. Йога ретритът, който беше проведен от дългия уикенд, ръководен от Деси Атанасова, беше петия ми поред с нея, под нейното ръководство. Освен това, аз отдавна се познавам с нея, тъй като съм ходил и на доста нейни йога сесии тук в София. Прави ми впечатление нейната отдаденост на това, което върши. Тя е наистина всеотдайна, води сесиите с голяма вещина, с внимание към всеки един участник в групата, проявява, мога да кажа, почти майчинска такава загриженост за всеки един от нас, води постоянен диалог, личи си, че се развива, чете много, както на теория, развива се така и на практика. Така че я препоръчвам за онези от вас, които гледат това видео и които имат намерение евентуално да обмислят да практикуват йога. Препоръчвам ви, предлагам ви да участвате в нейните сесии и също така и в следващия йога ретрит, който тя ще организира.